Здравейте, приятели! Днеска си направих канал, да, което имам един абонат, хора. Абонирайте се на канала. Днеска мога да снимам... Покажи си кучето, Да. Аз съм Миро, това е Трико. Аз съм Едука, абонирайте се за канал. Рекси. Където е подиви. Ето вижте, хапеме. Да, той много хапе. Хора, аз имам 749 абоната. Аз имам един, защото сега започнах да си направя Ти имаш 12 канала. видеоклипа. Да, верно. Аз имам 12 видеоклипа от 2024 година. Хора, каза се Ани Вълкова. Ако искате... По принцип това е на майка ми канала, но не знам просто как ми изслезна това нещо. Ето го. Хора, ето Може- така може да го пишете. Да. Ани Вълкова. Аз съм припомнил съм. Кокачи. Кой? Аз? Кой? 2 август. Аз ти пиша коментар. Какъв? Ти тук рожден ден ли имаше? Не бе. Еми? В градината тържество. Хора, сега само да ви гледам. Аз не знам какво да правя. Виж, кажи какво ще снимаш, коя дата, всяка петък, всяка събота. Добре. Вижте. После мога след обяд просто да взема на майка ми телефона, да снимам долу на халата. Хора, значи всяка събота от 10 часа ще снимаме видео заедно. Очаквайте всяка събота от 10 часа. И хора, абонирайте се на... Енрюк е момичка. Да. И на Гошето. Той се казва не Гамер П. Това Майо 800. И хем се абонирайте на Начо. За Негеймер 800. Е такава му е иконката, хора. Той има 140 абоната. И Е така му е иконката, хора. Питбул. Вижте, бе. Чакай. Ето, хора, е такава му е иконката. Питбул. Да. И също се абонирайте и... Ани Вълков. Не, бе. Абонирайте се за Ани Вълкова. Къде тръгна това е... Кое? Чакай. После това да не се сърди. Кой? Цането, кой? И се абонирайте се за Цането. Асен на български, Ут на английски. Да, който колко абоната Ето има? как се пише. Колко абоната има? Той има 36 абоната. До Начо да го стигне. Да. То го мина Начо. Да. Той има 140 абоната Начо. Да, хора, сега може и нещо друго да си снимам. Мога да ви покажа моя магазин. Елате. Ето Да. Ама то слага тук. там е кучето Рекси. Красавица. Рекси! Охо! Рекси! Ставай, бе! Ставай за училище! Ела да ме возиш. Ти си 100 кила. Не, той е 30. Това оригинал. Не, той е някъде 30 килограм. Да, той е... Хора, ле... как беше? Чакай. Сядай, бе! Хора. Сядам на количката. Зад мен ме вози.